И здравейте, дами и господа! Аз съм Емилия Иванова и искам да ви се извиня за стария канал. Може би се чудите защо е така. Имаше хакер в моя канал. За жалост, всичките ми клипове бяха хакнати от него. И не може да ги отваря, да ми ги отваря, нито да ми ги изтрия. Бях принудена да изтрия канала. И ето сега почвам отново. Обаче моят канал вече няма да е бюти. Съжалявам за което. Ако някои хора са очаквали, че ще е бюти, съжалявам. Новия ми канал всъщност е за как да си направите разни неща, както сега в първия ми клип, който ще играч. Казах ви за гибълея, който ще правя. Може да видите клипа, моя втория клип. Той не е дълъг. Подолу в описанието също на втория ми клип ще има подробно разяснение как да участвате. Ако искате да спечелите награди, когато ударим 5 абоната, ще направя този giveaway. И казвам както преди, двама от вас получават награди. Те са тайни, така че да ви харесат. Който иска да участва, може да се абонира, да хареса видеото и да напише долу в коментарите. Какво мисли за моя канал? Харесва ли го? Какво мисли за клиповете и дали иска да ги продължат? Мислете позитивно. Аз бях Емилия Иванова. Харесайте, абонирайте се. И до следващия ми клип. Надявам се да ви е харесал първия клип. Ако не сте го видели, изгледайте го. Няма да съжалявате. Жалост, не мога да сложа все още интро. Съжалявам, това беше ID Game. Не мога да сложа интро, програмата ми се развали малко. И за сега може да минете малко без интро. После ще видим какво ще направя. Ще се постарая. Иначе мога да ви пусна още сега интрото. Телефона ми е отстрани. Новата ми снимка вие я видяхте, защото трябва да се отнася от към канала ми, така че няма да ви хареса. Малко ще ви пусна краткото ми интро. Обаче ето го. Надявам се да се вижда. Знам, екрана ми е щупен. От него. Галерия. Надявам се интрото да ви кефи, обаче ако намеря начин и намеря нова програма, ще го слагам на всеки един клип. Докато намеря как, ще минавате без интро. И това беше от мен. До следващия път. Следващия епизод. Ще видим какво ще ви покажа как да направите. Само една секунда. Съжалявам, има много неща, които съм направила, но не съм снимала за тях, защото канал ми беше бъгнат малко. Ще ви ги покажа. Това са двете най-хубави. Ето, това е там. Надявам се да ви харесва. Има още едно, обаче той е подарък за майка ми, така че няма да мога да ви го покажа. И отзад. Много лесно се правят, но който прецени, че може и иска, може да опита какво да се работи с силиконов пистолет. Ето го моят.
Може да чувате разни шумове. Това е... Не. Ето го, моя Nikon пистолет. Той е много малък, но за сметка на това е много добър. Ето, той се е на ток. Както ви показах на интрото, пистолета е този. Ако искате да знаете нещо, напишете долу в коментарите. Ако искате да знаете, и аз ще ви отговоря. С радост чета коментарите и когато имам време, им отговарям. Може, ако искате да ми пращате писма и други работи, както искате. Казвам ви, от giveaway наградите печелят само двама. Не се сърдете, ако не спечелите, но не пречи да опитате. Нищо няма да загубите. И до скоро.